Our patient, who contacted us on Instagram, came from Bulgaria. We had labiaplasty and hudoplasty surgery a week ago. We will remove your stitches today. Our patient will try to explain his thoughts about the pre- and post-operative process in his own language. How did you contact us? What did we do before and after the examination? We want him to tell us everything. Намерих доктор Картал в Инстаграм, както той вече каза. Писах му и той ми изпрати снимки преди и след. Много ми хареса резултатите и затова реших да се спра на него. Въпреки това той ми посъветва да разпитам дори и за други доктори, защото според мен е достатъчно сигурен в работата си. Записах си час и след около месец бях тук при него. На следващия ден бях, точно за 3 дни беше цялото преживяване. На единия ден бях при него, когато трябваше да направим консултация. Прегледаме, установихме типа, обясни ми всичките видове лабиопластика и преди и след, всичките варианти за възможни усложнения или дали има въобще такива. Харесахме отново резултатите и се разбрахме да се състои операцията, както се бяхме разбрали. На обяд ми приеха в болницата, оперираха ме и на следващия ден си бях вкъщи, понеже беше малко по-късно и той ми обясни, че около 8 часа са нужни да остана в болницата, защото бях под пълна упойка. Каза, че мога да предпочита и местна или обща анестезия или не напълно приспана. Предпочетох при положение, че е 2-3 часа операцията да бъде в пълна упойка. На следващия ден се прибрах в България и след седмица по-късно дойдох да ми прегледа и да ми махне шеловете и вече видяхме резултата и съм доста доволна и се прибирам щастлива. Finish. Yes. Thank you. Thank you very much.